ea, и буркан или чаша по желание. Първото, което трябва да направим е да изсипем олио. След това изсипаме боята и вижте какво става. И по-точно какво се получава. Причината за това е, че олиото, както знаем, е растително масло, а също така боята има растително масло, ленено семе. Ето виждате какво се получава.